Стрелец. Януари 2026. Месечен хороскоп. Месец на нови хоризонти, увереност и силен старт. Януари 2026 отваря нови врати за стрелците. Започвате годината с оптимизъм, желание за развитие и силен вътрешен импулс за промяна. Месецът носи нови възможности, пътувания или планове за промяна, силна мотивация, разширяване на хоризонтите. Ключова тема – смело напред към новото. Любов. Обвързани стрелци. Повече споделени моменти, подкрепа и разбирателство, възможно решение за общо бъдеще. Необвързани стрелци. Ново запознанство. Човек отдалеч или чрез интернет. Любов, която идва неочаквано. Благоприятни дни. 5, 12, 20, 28 януари. Кариера. Нови проекти. Възможност за развитие или обучение. Добри новини, свързани с договор или предложение. Повишение или нова позиция е възможна. След 18 януари започва период на по-бърз напредък. Финанси. Подобрение на доходите. Нови източници на пари. Внимавай с разходи за пътувания или техника. Добра енергия. Повече движение ще ти се отрази отлично. Внимавай с преумората. Съвет от Вселената. Довери се на пътя. Той вече се разгръща пред теб. Януари 2026 година е месец на ново начало, надежда и разширение за стрелците. Ако хороскопът ти е харесал, абонирай се за канала Астро Вълшебство и натисни камбанката, за да не пропуснеш следващите прогнози.